Въй, това е мега броукън! Не, наш! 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 Ей! Кво да щупа? Кво да щупа? Имаш ли някаква кутийка до те? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане! Айде! Давай, отиди за това отпред. Със сигурност, с този буклук няма шанс да се бия. Ръмпо! Ооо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 о
го взривих. Бутам лимузината. Не ми вземайте. Добре, аз го убих. Така. Ле. А, нашия какво ми прави? Нашия ще ме изстреля. Господин Митов, ще... Къде си вас? Чакай. Гони ме супер кола. Той е лагна в мен. Майко мила, какъв телепорт. Въй човек. Въй, ако знаеш как се телепортна маняка. Помощ, трябва да дойдеш при мене. Някакъв... Къде си? Ни си чак тука на... Ще седи на широкото, че аз съм затука. Аз съм мега шит. Как ще ти помогна? Ми смени се. Аха, смених се. What? На шит нещо. Мале, те се телепортират като ненормални. Така. Отивам нататък, айде. А, даре му картинг. Ще се размърдам, че няма да седя на едно място. Препоръчвам ти да се върнеш обаче. Да, знам. Ей, тук има много зелени. Оп. Не можах да завия. За тебе. Виждам го, знаеш кой ще го фан. Той скочи. За тебе идва! Видях, затова поставих пак си по този начин. Той, наби спирачка, ще го сплескам. Почти. Опитах се, ама много ме бута. Оп, Къде има поправка? Там отдолу. Отдолу има. Отляво. Ще се сменя по-ръл. Той. Добре. Браво, монстъре! Идвай, давай. Иди отстрани. Няма, не успях да го изстрелям. Добре. Даре ми хубаво. Джубиле! Ролс Ройс! Диди! Браво! Оцеля. От другата страна има и ми я взеха. Не бе, брат. Тук има, пазят я, ела! Идвам. Някакъв ти я взе, брат! Аз не го видях тоя. Монстър е, той ще ме убие! Ами опитвам се да дойда, ама... Така. Зелени, червени. Не, човек, аз ще умра без поправка. Трябва ми веднага. Черен сблъсък с Неро. Не стига, ги взимахте, верате и нарочи ми се към пътя, за да ми вземат поправките. Добре, намерих. Боцо! Къде го изпратиха? Той оцеля с Нерото май. До има дъмп. Леле! Дъмпа ще се оправя аз с джубилето, мисля, че мога да го габя. Добре. То ще го посрещна. Оп! Не успях да му направя рампа. Удари нашия. Самоуби се. Останаха. Ще виждам. Двама зелени и един жълт. Те са долу обаче, айде надолу. Леле, това дюнче, брат. Красота. Дали ще има сблъсък на титани? Оп. Как не можа да го хвана? Той падна сам! Добре, отивам за дюна. Искаш да кажеш за дъмпа? Леле. Да идвам ли? Убиваме! Идвай! Идвам! Оле, как ме е затиснал! Няма! Моле! Човек! Помощ! Опитвам се! Няма. Твърде е дебел! Ще го бутна с тебе! Да го убиеш! Бутате ли го? Убив го! В моя чест! Браво, бе! Браво, бе! Искам да спечелиш! Зелените са отгоре един зелене. Браво. Той май се самоуби току-що. Така. Жив е. Трябва да го убиеш. Леке. Така, ще скочи отгоре. Посрещи го. Браво. Не отскочи много добре. Сега ще го изтърбушиш. Мале, вие сте на много малко хил от двама. Държа го. Тук нашите да могат да го избутат. Аре не от другата страна да сме слаби, а? Ако нашият те убие, брат. Давай. В моя чест трябва да спечелиш. Бе, нашия ще убие нашия. Монстре, нитро, олигофренска работа. Добре.
Не така, не така! Ле-ле-ле, умря. Няма, няма, ле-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 ле. Наша, вой. Ма не помислих, че се самоуби. Брат, какво прави наш? Защо му даде задницата си така? Това е срам и позор за моята смърт, разбираш ли? Разочарован съм. О, стига да е. Искам един път да почна с револтър. В револтър ние не сме с купета, бе. Акрума. Поне да беше... Искаш да кажеш, че сме с купета, така ли? Аз мисля, че сме на спортни. Оле, това какво е получи лошия. А, един се опита да ме блъсне и... О, ме гониш! Нещастник! Кой те гони? Ле-ле! Помощ? А, все едно. Не мога да помага. Али то, Саша ме... Не мене! Ей, дебелак! Леле, какво ме направиха? Монро! Това па е леко като перце. Трябва ми поправка. А! Оп! Малко да го хлъзнем само. Направих кил с тази... Камър, идва целия червен от бордо. Оле! 10F, е това е. Така, сега ми трябва... Това? Нищо не е това. Играл ли си с 10F на сух? Да, играл съм. Не е толкова зле. Аха. Давай, чакай ли ги. Това лекия го удари. Не е аржентото, бе. Е, това ме уби мене. Мале! Не, ще убиете. А, пуснате. Брада, поправка! Гори! Айде! Аз съм с супер даймонд. Оли ле, махам го. Мотор. Бриосо. Ужас. Отиваме и тука, ле-ле-ле-ле, няколко човека с триколки и с... Оле-ле! Умрях. Чакай. Да. Мене някакъв ме преследва. А то пич ме преследва за не знам кой път. Добре, двуетажен автобус, двуетажен автобус. Къде? От другата страна. Ще го видиш. Отивам за него. Ако нали зеления не е... Ти си се отборника той. Нашия лагна. Айде, че ще го убия някой друг вместо те. Така, стой. А, той идва при вас. О, не, чакай, той има такова отпреде. Той има снегорин отпреде, човек. Да. А, сега защо ме бият двамата? Пак ти казвам, е тоя пич, червения, винаги е до мене. Еми, а обърнаха автобуса. Чакай тоя да го... Уивил, алелей. Мале. Знаеш какво, ще се опитам да му се противопоставя на тоя. Обръщам. А, той си изтресе надолу. Добре, нашия... Автобус е, че ако му... Защо избра буклук чистия кема не, да удари? Не, защото това се обърна към мене с... отпреде това. А защо тогава удари въобще някой? Защото това автобуса, нещо трудно се управлява. Автобуса просто ги гази между другото. Те влизат под него и той ги убива. Да, знам. Буквално е мини самосвал. Мале, ако съм с нещо по-тежко... Има от другата страна, буклук чистия кема, не го бутай, не мога го обърнеш така. Ти па ще кажеш. Буклук чистия кема го пази от другата страна, човек. Чакай. АТВ-то трябва да... Трябва да смениш какво ти е. Знам. Е, стига катафалки! Трябва да се поправя там отсреща, има поправка. Мога ли да убива? Да се смени. What? Само да си... А, той ми говори. Той ми говори да се махна. Поправих се. Супер. Няма се смени също. А той пак получи мотор. Леле, стига си леки коли, бе! Автобусът идва за теб. А, не знам. Обърна се! То трябва да умре. Преобърна се, не можа да дойде. Ох. Пред теб и за теб идват. Та знам и сега ме... За тебе бори това са супер кола, е. Аааа, то наша ли? Гери как се... Смени се, бързо смени се. Чакай. Лили! Е, не, неговото е много счупено, човек. Ох, ма не, с тези неща никога няма да направиш нищо. Неговото е много счупено! Еми, да, въобще не се опитва да играеш също него. Махни се. Сънрайзър се опитва да му направи нещо и той не може. Да, знам. Ето, тук трябва да убия. Ако получиш нещо тежко офроудърско, мога да го убия. Е, стига бе! Гаргойл! Що не ми го даде на състезание, това гаргойл?
Сега той ще ме убие, нали? Стой в зоната, имаш време да се смиш последен път. А, да. Никой няма... Не! Васили... Блокнам те. Нямам думи. И аз нямам думи. Привидя ми се, че... Защото е бяло и гледах облака. Знаеш ли какво? Аз съм си мислил, че някой път облака е платформа и съм падал и аз така. Не. Фурор е. Оле, ужас. Смяна директна. Бързо, газ. Ева в центъра да се сменим. Идвам. Така. Тук съм. Смяна ми е и скраб трък. Скраб трък срещу... Стокейт. Ела, Франк. Васе, стой! Не мърдай! Спри! Ще те ударя! Стой, не мърдай! Къде си, бе? Не мърдай! Така, стой, бич! Не мърдай! А, така, спри! Видя ли го изрода? Лев напреди да го убия! Стой, Васе, искам да направя нещо. Ще качи отзад. Ще ми се качи. Що няма да стане, ще умреш. А. Добре. Добре. Бегай! Добре, това ми хареса. Мале. Ооо! Има Wastelander Crime. Трябва ми обаче да се ремонтирам след това, дето ми причини. Трябва ти... Фото GTX. Ужас. Ужасно. Просто... Много зле. Махам се, смяна. Добре, успях да се къзе завоя и да дойда тук. Айде бе, дай ми нещо. Ранчър срещу мъсъл кола. Къде са поправките в тая игра? Оле, не! Помощ! Добре, той не ме удари. А, братле, карай! А така. Хрис се бие с него. Алкохолика. Оп! Брат, няма поправки! Рапсуди! Човек, аз получавам само букуци, разбираш ли? Аз съм мъртъв, аз нямам откъде да се оправя. Да, няма наистина, между другото. 6 човека останаха от 50. Значи добре. Време съм тук и чакам афака просто да дойде някаква поправка. И нищо не идва. Ще готино! Да, взимай я. Идва един за тебе, дай да го убием. Ще му дойда аз на него. Дай да го убием! Спри се! Той е другарче. Той е другарче, ама 4 човека остават. Сгази го просто. Ще го сгаза любезно. Не. Аз ще се поправя, за да бъда на макс. И отивам за смяна, че... Положението е много лошо. О, не. Аре бе, дай ми смяна! А къде е другия? Примо! О, не! Последна смяна! Джиджи, мъртви сме. Тоест с барекс, брикейт. Трябва да го убия аз, иначе губим. Да, надявам се да получа нещо тежко. Мога да се опитам да го засека. Давай. Бро! Свингър! Давай, ще ми го монстра. Не мога да го спра. О не. Ей, сега си брал лайката. 2-1. Неочаквано добра комбинация. Здравей, Сладор. Няма да се бия срещу теб. Не, нямаш избор. Бих могъл да мина под него, май. Чакай. Аз съм малко юзър срещу него. Ти ли бе? Ай. Мале, не, брикейт. Защото тук брикейди на всички. Знаеш какво? Айде да не се сменяме и да изчакаме тук. Дай да се правим нафъката, стой. Виж, има червени от другата страна. Стой, виж, този дебне. Добре.
А. Ще му зафъкне от манията ти. Давай то да го изясним. Извърчил ти, затова не искаше да се сменяш. Аз съм... What? Аз верно съм върчил. Няма игра, мога ме уби. Това го видях. Това върчил ли? И си извърчил, да. Ей, сега ще ги изнасиля, гледай само. Надявам се. Не мога повярвам, че не разбра. Бягай от тука. Мале, нашата какво ми прави? Нашия какво ми прави? Трябва ми поправка. Че си за този с пупиц. Пупик. Пук. Чакай, гоня BMW-то. Пук. Къде видя BMW? Ето го. BMW-то уби нашия. Аз бягам за кола BMW. Не, паси, блоквам те. А, леле, добре, че се... Не заслужаваш да оцелееш, нали знаеш? Махни! Не искаше да спре, пич! Ти разбираш ли, че сърцето ми спря? Разбираш ли? Но и друго ми спря, желанието да снимаме след това, което видях. Нашия се самоуби за този... Отивай за това последния, убивай го, той е със шит кола. Да, вау, този рунт е половин минута. Не, това не е СДС, това е нещо по-долу. Ай, легай. Долу. Чекснаха ти го. Не, бе, зех си го. Ти го крадна. Ай, има още един. Жълт турко е там. Жълтия, той е с... Ако беше умрял. Няма, бе, гледам. Той е страшката. Да, ела тука, приятел. О, мъртъв е. Кво си мислиш, че ще направиш срещу върчо, бе? А? Кво си мислиш? 4 кила! Долу! Айде! Ей, това става като ми даде паралната кола. И перфектно завърши ръкния клипа, бих казал. Много добре. Не. Защитавай се. То спък. О, аз съм с NASCAR кола. Да, аз съм с Дюк. А не, Дюн, а не, какво беше, бе? Чакай, как тази е от този клас, моля? Ти си с Faction. Да, Faction, донка е мускул кола. Абе знам. О, Argento! Добре. Така. Я да видим сега какво ще направим с това Argento. Ще скоча е тук долу. Те не мога да ти направя помощ. Боц. Нико. Този е мъртъв. О. Терлен звяр. Не взех убийството, но важното е, че го убихме. Този фри краулер. Какво си мислиш, че прави? Митко ме убива нарочно! Е! А от нашите ли е? Да. О, брат, той е... О, не. Въй! Я да го прекина тоя. Направо го счупих. Трябва ми поправчица. Ти да не умря, бе? Митко... ме таргетна да ме убие от моят отбор. What? Поне ще ме да ме убие. Въй! What? Еба ти магиостика! Той беше пред мен и изведнъж беше зад мен! Тук долу... се цъмбурят няколко човека. Той е ста лека кола, какво си мислиш, че прави? Така. Ти преди... май ме уби. Или дори да не ме уби, спечели, така че няма да печелиш. Абе, дай по... жълтия, бе! О, не. Не, тежки рампи! Гери, къде се завряхме, бе? Червения, какво прави? Червен, помогни ми с тази жигула, бе! Той ще вземе поправката. Гад, мръсна и съхна, махам се от тебе. А! Съм убили се? Yes, бе! Мале. Ако той ме беше убил... Монстър е, къде заспа? Нищо. Знаеш какво? Аудито ми е на късмет, ще остана с аудито. Жив ли? Ама проблема е, че има буклукчийски камион, който тежи 15 тона, брат, това новия. Ти си е буклукчийски камион. Не, той е буклукчийски камион. Ти си буклукчийски камион. Но аз съм Argento. Audi for the win! Audi for the win, долу! Айде! Легна си. И какво ще правиш сега с... А, те другите са същите неща, ти си най-добрък. Така. Няма да го махам за момента. Да, има един с по-добро вече.
Той нека има, ама... Полете са няколко изрода! Леле, защо съм? Аз съм сам срещу... Срещу тия. Нямаше какво да направя. GG. Нарича се пиздолей, това да ти направи. Да, тежък пиздолей ми направиха. Добре, започвам с тезеракт. Добре, започвам с нещо, дето съм виждал при живота си. И съм с парагон! И съм с парагон! Но има и дюнче. Това ме притеснява. Господине... Долу... Кажи... Мале, тоя искаше... Много тежко ме искаше. Знаеш какво, аз качвам надолу. Много надолу нарочно, за да мога да оцеля с 8 тур. Да, аз направих това нещо. Сега ще видите каква болка е парагона. Айде, спрете да бягате, бе. Аааа, ела. What? Лагер? Айде, изсъхвай. Долу. Къде си, бе? Чакай. Това ще го цапардосам. Педро. Лети надолу, моето момче. Центропе. Къде си, бре? Брикейт, ти е баваш ли се? Ти най-долу ли си? Не. Ами? Брат, чакай, че се млатя. Средата съм. Средата съм, дето е... Сивата среда ли? Да, сивата среда, точно. Ама ще се кача малко нагоре. Титанчо, не знам как ще го убием обаче. Пиче с брикейт. Аз ще помогна, виж. Измисли го, ето го. Бам! А. Аз дори не съм там. Какво бамкаш? 11 човека. Не знам дали парагонът ще бъде достатъчно мощен. Аз имам едно убийство, човек, защото... А. Ето го и второ питерство. Аз нямам едно, аз само бягам. Мое убийство ли е това? Добре, мое убийство е. Той бяга. Бум! А, взривихме го. Монстрът да те пощадя ли? Ще му убиеш ли? Чакай, той да не се поправи току-що! О, да, поправи се, му уби на всичкото отгоре. Сега ще отмъстя. А, жив съм, бе. А, хвана асансьора ли? Хвана асансьора беше някакъв. Добре. Къде са хората? Деве живи. Качвам се най-отгоре да видя и почвам да чистя надолу лека по лека. Така, най-отгоре нямам никой. Аз съм чистичък. Къпах се вчера. Добре. Само да не се сменя без дискам. Гери, как ме видя и... Моля ти се. Не е, бе, брат. Пате, лагер! Изчезвай! О, 100 кейт. Страх ме да не се трансформа. Че знам, че ще получа букукула. Той падна. Нещо по асансьора някой, ако се качи, ама... Не знам. Ти жив ли си, бе? За сега. Ти жив ли си? Да. Що? Евентуално поправка искам да си взема. За финалната битка. Има някъде надолу, слизам. Мале, само някой да не ме изненада. Някой да не ме изненада. Те я взеха. Аз взема асансьора. Ау, с какви букуци са последните? Леле, ще ги направя на сол. Ах бе... Малък талибанин. Ай, слизай надолу да се бием, слизай надолу. Оп, тука съм. А, има някой с трактор. Мале, врум, какво ще ми направи това врум? Това с трактор е опасен. Отидах на почивка. На починки? Почивка, бе. По починки по бъга умря. А, ще умра. Не много мърта, 3, 2, 1. Добре, влязох. Той умря ли? Гъдника мръсен. Штръмбел мръсен, гаден, че чумига. Спокойно, бе, ще шумига. Къде си? Дай да силва да... Не! Бе, не върху мене, бе! Защо върху мене, бе? Умря ли, бе? Защо върху всички можеш да се качиш, освен върху мене, бе? Този... Изсъхва! Килстрик! Ще изсъхнеш. Камерата ми... ме дразни. Оп. Давай, тракторче! Аре, бе, трактор, бе! Трактора се фокусира върху тебе. Да, знам. Както и другия. Защо са толкова тъпи? Е, не знам. Не е мой проблем, по принцип.
Ай, той съхна. Така долу. Ха! Брат! Се загуби тежко. Зоната е била... What? Затова не обичам да е тая зона. Тука си съм убих. Ще се правлагал никно все едно. Ужас, айде, ужас. Айде, от хора, да видите Васко колко е шит на играта. Да, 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 виждам. Човек, не успях да преценя, че зоната е, то камерата бъгва и трактора спечели, вау. Кригер. Аз съм с формула, що не ми даде формула на състезание? Що не ми даде Кригер на състезание? Ми, не знам, сега ще ме прибият, нали? То това нещо е... А, монстър, здравей. Не знаеш какво те очаква. А, те знам какво му очаква. Ти не знаеш какво те очаква. О, ти не знаеш какво те очаква. Кво взе? Е, нищо не съм взел. Къде има трансформа, бе? Аха, стрейтър! Добре, нищо не бил взел. Знаеш какво? Боц! Добре, добре, падна от асансьора, падна от асансьора. Бате, му лагва на тази карта, бе. На много хора им лаги, да, знам. Не, револтър! Здравей. Защо го смени? О, това е добре. Това е по-добро. Как защо? Защото стрейтера решит няма мощност. Но дай той. Знаеш какво ще му направя? Оп! Оцеля! Пада, пада, бавно, но славно. Бигом. Добре, внимавай за тебе. Браво бе, задник! Оле, не, не, не! Задник ме нарече. Мъртъв си. Не съм готов още. Не ми казвай стига, когато имам шанс да направя нещо. Къде си, къде си, къде си да те гледам? Айде! Замина. И така, днес не беше много писано да печелим, но поне се получиха доста забавни и интересни рундове. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!